Продължаваме с а, втората ни тема а, относно Черно море, българските плажове, ще остане ли поне един незастроен плаж в България и инициативата а, Не на бетономорието. А, здравейте, господин а, Румен Драганов. Вие сте от Института за анализи и оценки на туризма да. и сте част от а, тази инициатива, която внесе а, в а, Министерски съвет а, едно така. Письмо, в което се е, призовава да не се приемат бъдещите промени в е, законодателството, които ограничават в някаква степен е, туризма. Какви са всъщност... Е, каква е есенцията на това е, действие, което искате да предприемете и, и всъщност да се спре? Какво трябва да се спре в момента? Фактически аз подкрепям това, което е изработено от неправителствени организации, експерти, специалисти и други лица. От гледна точка на това, че действително ние имаме една заплаха по отношение на развитието на Българското Черноморие като граждани на България. Коля е точно заплахата? Заплахата е унищожаване на а, една голяма част от ценностите, които са свързани с екосистемите по Българското Черноморие. И то е вследствие на това, че от действието си от 2008 година а, Закона за устройство на Черноморското крайбрежие видимо нанесе значителни щети по отношение на цялото Черноморско крайбрежие оттам и на економическата му същност. Мога да кажа, че загубите, които се генерират следствие на загуба на конкурентоспособност от това, което се случва по Черноморието, се измерват в милиарди левове. Добре, да в крайна сметка, едно блатно кукиче не храни семейство. И това, ако има там една къща за гости на 5 метра от плажа, ще има гости в тази къща. Ето виждаме сега едни укрепвания на плажа, които се случват в момента тези снимки, които това укрепване на плаж. Там ето вероятно ще има и настаняване. И ето този плаж, който сега е, може би, много красив, ще носи много повече пари, когато там се построи едно хотелче. Какъв е проблема? Проблема е, че няма да носи много повече пари, когато унищожиме природата или когато унищожиме съществена част от собствеността на всеки един от нас, която е свързана с Черноморието. Тъй като ние знаем, че по Конституция става въпрос за публична държавна собственост на цялата крайбрежни лица, тя е била разграбена, ограбена от недобросъвестни лица, включително с участие на лица от правителството, от държавата, които са им разрешили да заземат такива територии. В момента, чрез този закон и чрез лобисти в Народното събрание, те се опитват да окупират Дюни да застроят дюни, като превръщат дюните едва ли не в сълскостопанска земя, която е била от, наследена от родителите им. А, съответно, те използват ресурса, който е наша собственост, за лични цели, като се облагодетелстват, унищожавайки този ресурс. И ако някой трябва да възстане също това, това е наша собственост. Всеки ни от нас има по една 7 милиона от това, което виждате. И аз не съм съгласен, определени лица, използвайки зад колисието, корупционни методи, да е, вземат моята собственост и да се възползват от нея по начин, по който не съм съгласен. Затова ли е този призив, който се внес? Един от призивите всъщност е да се върнат в собственост на държавата 3272 декара от продадените и заменените плажове и дюни в Крапец, Шабла, Камчаш, Шкорпиловци, Несебър, Слънчев бряв, Каркутино, Корал и да се забранят бъдещи отчуждявания в полза на частноправни субекти. <към> Ма вижте всички тези 3000... Това не беше собствен. ли държавна, изключителна държавна собственост? това е изключително <към> и то, и то е изключително <към> <към> държавна собственост. И то е, да се и с са изключително държавна собственост. Те не са били част на държавна собственост, за да ги приватизира някой. Става просто за изключително мошенничество, организирана престъпна група, в която участват а, членове на правителства, различни а, депутати, други, а, които са успели с а, фалшиви документи, чрез заменки, чрез подмяна, да, да превърнат тази собственост, едно, че това е част на държавна собственост, въпреки че държавата никой не се е възползвала економически от тези дюни за производство на каквото и да е, защото не може да се случи. Те са го придобили чрез именно тези заменки. Имаме редица становища на Европейската комисия, че това е нерегламентирана държавна помощ. Но виждаме, че тази организирана престъпна група, тя продължава да действи, тя има своите сили в правителството и в парламент, има своите лобисти. И сега тя тънко и полека иска да превърне така, че да може да застрои тези дюни в своя полза. Фактически битката е тази. Това са около 50 фирми, които и то крупни, които имат парите да, куп... да подкупват и да корумпират и да направят цялото нещо. И втория план, който е, защо този закон се нича корупционен в много от документите, които са внесени, а че е так писмата на Българската асоциация за альтернативен туризъм и Българската асоциация на туроприятели и туристическите тур агенции, които намират доста корупционни практики, които устройват по някакъв начин Министерството на туризма, но фактически чрез псевдоконтролни действия стои въпроса за придобиване на пари от чиновници, чрез този закон. Тоест стои въпроса за гигантско ограбване на държавата и намаляване на нейната конкурентна способност, именно с инструментариума, който много добре го умеят лобистите в парламента, които в късна доба тъмен час пробутват решения през комисиите. Това, което се е случило на последната комисия, която разлежила този текст. Днес има един обширен текст от председател на Българската асоциация за альтернативен туризъм и виждам как те загърват държавния интерес и ни обират бавно и полека всеки един от нас. Добре, това наистина звучи и то е а, ужасяващо, защото в крайна сметка българското чиномера не е, не е, за съжаление, толкова широко, колкото гръцкото. И българските туристи, аз включително, а, в България пътувам и а, ходя само в Южното, от а, надолу Царево, и където е Варвара, местата, където е поне малко запазена от тази диво. Дива, дива страна. На... И там си оставям парите, другото ходя в Гърция, защото там е много по-запазено. Не, не осъзнават ли тези хора, че дългосрочно, всъщност, така ще си погубиме родината един вид и втори вид и, и, и самите ние. Те, те няма да, да, да спечелят толкова пари от това нещо. Как, как, как се. В смисъл. Как мога да го правя това нещо? Аз просто не мога да разбера. Запитам ви, защото очевидно финансовата инвестиция, това, което може би се случи в Банско, иска да бъде повторено ли? Каква е мотивацията? От се изкарват пари? Или мисля, че ще изкарат пари тези хора? Ами, значи, ние имаме една част от хората, които и аз ги наблюдавам, аз също ги наблюдавам доста странно, тъй като дълго време се занимавам и с бизнес. А, и фактически знам колко трудно е фактически да имаш добро име на международния пазар и да правиш милиони. Те се правят с добро име. А, и цялото това мошенничество ми е много странно по какъв начин действа. Аз виждам, че те се самоунищожават един друг и фактически това, което чувам, че вие се опитвате да кажете, те не се ли самоунищожават един друг като yeah. размножаване на пирани в леген. Точно това се получава те един през друг започват да строят пред себе си и, и, и съответно загравайки тази територия, която никой няма да отнесе на онния свят, нанасят огромно поражение, и пак казвам, поражение върху конкурентно способността на българския туристически продукт. Аз там съм специалист. И това, че ние имаме тотална загуба в момента намаляване на сезона, много ниска заетост на леговата база, много нисък сезон, приход. Как се анонсира? Някой казва, че ще е по-слаб от миналия. Вижте, значи, Надяваме се, че няма да е така, разбира аз се. Аз изследвам всичко да. и когато става въпрос за България, ние като туристи ще имаме по-голямо число на влезите в страната, отколкото миналата година и те ще бъдат с около 400 хиляди повече. Това, Това се е дължи добра, на, големите, е. на големите градове, които генерират много, много голям интерес. Ето Луфханза, увеличава полети си до края на годината с 15%, което означава, че ние ще имаме туристи. Но когато ставим въпрос за Черноморието и това поражение, което направи закон за Черноморското крайбрежие и което продължава да го прави парламента с а, а, предстоящо а, второ гласуване върху този текст и затова е това, това революционно настроение в хората, които искат да спрат тези действия на закона, а, е фактически, че то стагнира. То е надолу. Всеки, който е на Черноморието, губи, независимо дали той е собственик на хотел, на ресторант или не е собственик на нищо, но на него пред очите му изчезват ценности, то непоправимо, тъй като това, което се унищожава като природа, то не може да бъде възстановено след това. Една. Премахната Дюна, което се случи с Багер преди няколко месеца, с, месец, с лекота просто дюната ми пречи леко на гледката. И понеже ние имаме още 3000 такива дюни, които пречат на гледката, те могат да бъдат преместени с булдозер, без никакъв проблем. А, милион години са необходими, за да може да се възстанови това цялото богатство. И затова този бандитизъм, който се случва и който е покровителствено определено от най-голямо място, най-високо място, е, е, е нещо, което възмущава всеки един. Но те така... нямат никакъв шанс. Нямат никакъв шанс да се случат нещата, които, които правят. Независимо, че в краткосрочен план, да, те ще украдат държавата, те ще го прехвърлят на свое име, те ще намерят юридическите начини за да зубиколат обществото, но но вижте, значи, когато ние четем общото развитие на човечеството, никой не е имал шанс с такива кратки, крадливи действия да, да превъзмогне природата, която е доста по-мощна. Аз искрено се надявам, че всъщност и, и, и вашите думи, и че за нашите зрители това ще достигне до, до по-голяма аудитория, защото категорично това нещо не трябва да. Аз изцяло споделям тази позиция и се надявам, че наистина ще се слушат законотворците в, в този глас, който... Не, те няма момента... да се слушат. Законотворци, да, абсолютно. Вижте, ние, ние присъстваме в едно общество, което в момента е обладано от е, е, един кръг, който изцяло управлява страната. Това са някои души, които непрекъсто са в контакт помежду си. Те включват изпълнителната власт, съдебната власт и правораздавателната власт, което винаги сме казали, че трябва да бъдат разделени. Да, по конституция, но фактически няма един кръг, който се обединил в момента, който подготвя закони и промени на законодателство, така че той да устройва този кръг. Съдебната система. Пази този кръг, защото видяхме миналата година шум по Черноморието, барове по Черноморието, Същият този закон за Черноморското крайбрежие забранява барове, там трябва да има заведения за хранене и преместваеми обекти. Прокуратурата отказва. Да извърши разследване, защото липсва две запетайки в писмото, което е предадено, и фактически виждаме, как е, обществото е абсолютно излъгано по отношение на това, че има каквато и да е власт. И знаете ли какво липсва? Да кажете, фактически, да да приключваме. фактически липсва е, точно контрола върху тези, които извършват контрол. Кой контролира контролиращите. Е, обикновено това е обществото. И когато многократно сме казали, че ние трябва да имаме Национална хотелска асоциация която да дава разрешителните за строеж, защото така е по света. Вие за да получите разрешение за строеж, трябва собствениците на хотели да предснат, че има необходим още един хотел и да дадат разрешение за това. Защото може да има необходим паркинг или нещо друго. Ние сме откъснали възможността местното общество да влияе по какъв начин, да. по какъв ти да е начин на бандитите, които, които са от общината, от следствието, от прокуратурата, от съда, но, от всички, които са по места. Но проблема е, че всъщност на местно ниво и на национално ниво е много трудно а, е обществото трудно. да не е се трудно. противопостави. Не е и това ще стане. Вярвайте, че а, ние ще имаме Национална хотелска асоциация един хубав ден, по начин, в който стане строителната камера. Да. А, по този начин а, всичките категоризации ще се извършват на място, а не като несвойствена дейност на Министерството на туризма. И, на агенция, и, никой, да. и никой няма да позволи Министерството на туризма да категоризира, да регистрира и в същото време да контролира само себе си и да създава тази корупционна среда, от която всеки един от нас губи. Но трябва да станем още много по-бедни, за да разберем какво губим. Да, наистина, но се надявам все пак това нещо да се случи много по-бързо, защото нещата, за които Вие говорите, трябва вече да са факт, може би. А, така че призоваваме Ви да действате всички нормални български граждани, които обичат природата ни, България и, и, и бъдещето. Мисля, че ще застана зад Вас. Благодаря ви за това участие. Благодаря Останете след рекламите, продължаваме с София на живо и темата за бъдещето на Борисовата градина. Какво ще се случи там, ще разберете след рекламите.